Как да се спасим от летните жеги през лятото? Как да спасим нашият автомобил, като влезе в него да не е 40 градуса ли? Има решение. И това е страхотното покривало, което предлагаме от Autoкраси. Това страхотно термопокривало може да се използва за вашия автомобил. Става за всички марки и модели автомобили, малки, големи автомобили. Тук сега ще ви покажа на този автомобил как ще го поставим. Слага се на огледалата, пъхте го на едното огледалце, отидете от другата страна на автомобила. Пъхте го на другото огледалце. Като го сложите на огледалцата, закрива цялото стъкло, закачате кукичките някъде на джантите. Примерно, тук в случая ще ги закачим на джантите. Може да ги закачите тук и за тази джантичка. Так. Закачвате го, обхващате ви целият преден прозорец и ще предпази вашият автомобил през лятото от жегата. Така че не се чудете, а за да спасите вашия автомобил от жегата, си вземете това страхотно покривало.